децата на априлци. Родени по чарени сенки и люлени в пъстра балканджийска люлка. Какво е за нас, априлци? Може би скритата сълза в очите на баба. Може би посеченото от грижи чело на дядо. Може би оная незабравима страха стаила суровия летопис на нашия балканджийски род или вечността на един неотразим Балкан, закърмил ни с легенди за хайдути и народни мъстители. Моят край ме привлича със самодивското си вълшебство. Неговата прелест пълни с радост дните на моето детство. Множество легенди и предания се преплитат с имената на крали Марко и сестра му Мара Гидия. Аз ще ви разкажа една от тях. Когато крали Марко се качил на най-високия връх на планината и отправил поглед на север, бил смаян от това, което видял. Просторни гори опасвали, а бистри реки разсичали каменната и гръд и бързали надолу към красивата котловина. Харесал той е чуден край крали Марко и казал на сестра си Мара: ето тук ние с тебе ще се заселим. Войните, заедно с крали Марко и сестра му, разчистили планинските полани, като някои превърнали в ливади, други в ниви и засяли жито. Родила се богата реколта, ожънали житото, част от него увършали, а златното зърно насипали в голям амбар, а другото направили на кръсци и купи. Развъртял се крали Марко с огромната си коса и понеже бил много силен, след него се редели дълги и широки откоси. Но не щеш ли по това време налетели турски орди? Братът и сестрата не успели нито сеното да съберат, нито житото да довършеят. Яхнал крали Марко коня си Шарколия и тръгнал да брани Троянския проход на запад, а Мара на изток Русалийския проход. Турските орди налетели на Русалийския проход. Храбро се била Мара със своите юнаци, но като усетила, че силите й не стигат, надула кования си рог и извикала на помощ своя брат. Крали Марко пристигнал и пресрещнал турците. 3 дни и 3 нощи бранил прохода, победил нашествениците. След тежката битка крали Марко много ожаднял и се навел да пие над пръскалото и го пресушил. По това време в Прилеп град, града на крали Марко, дошла вест, че турците са го обсадили. Крали Марко се обърнал към сестра си Мара. Мила сестро, ти с мен ли ще дойдеш или тук ще останеш? А тя отговорила: братко мой, той край много ми харесва и тук ще остана да го вардя. Братът и сестрата се сбогували, но преди да тръгне, крали Марко обгърнал за сетен път красивата котловина. Свалил калпака и тихо се Богу помолил. След някой ден турците пак ще налетят, тъдява. Ако сестра ми загине в бой с тях, за да не попадне нищо в ръцете им, моля те, Господи, всичко, което тази земя е родила, камък да се превърне. На следващия ден коварен враг издебнал Мара, както спяла на връх планината, я пробол с нож в сърцето. Черни облаци закрили слънцето, свила се земя и небе, заблестели светкавици, загърмяло, затрещяло, завалял пороен дъжд. Когато небето се изчистило и се показало слънцето, хората били смаяни от той, което видели. Амбарят с житото, кръстците и купите се превърнали в високи каменни върхове, голямата плевня в канара, косеното сено в грамадни камъни. Народът ги кръстил, голям и малък
купен и кръстците, четвъртитата канара – плевнята, а големите откоси – марковите откоси. А красивият скалист връх на Трусалийския проход кръстил на неговата защитничка Мара Марагидик. И наистина, той е чуден връх, гледан от котловината, прилича на полегнала девойка. И от тогава до ден днешен Марагидик стои на верен страж над новоселската котловина. Три дни
Априлци, градче разположено в скута на Вечния Балкан, запазил спомена за бунта на непокорните от бунтовната 1876 година. Един край, наситен с почти самодивско вълшебство, който Феликс Каниц сравнил с най-красивите места в Алпите. За той, който дойде тук, той в легенди се окъпва. С напеви от старинни обичаи се изпълва душата му, с песни се омайва сърцето му. Вардели ми са Стояна, вардели ми са Стояна, на два годрума вардели, на два годрума вардели. На трети друм го фанали, на трети друм го фанали. Черни му върви развили, черни му върви развили. Назад му ръце извили, назад му ръце извили. Там у ръцете вързали, там у ръцете вързали. Песните на Балканджията извират изпод корените на вековни буки, стичат се неудържимо, като от водите на Пръскалото, литват над Балкана, пробуждат слънце. Те са вечни, като синевата на Вечния Балкан, трайни устойчиви, като гранитния юмрук на Ботев връх, горди умайни, като красивата Мара Гидия, волни като птиците. С тях светът става безграничен, душата широка, ръстът на Балканджията висок. Да зна. Ако на сърце ги завържеш, поколения ще трябва да ги пеят, за да ги изкарат от начало до край. А то край няма да има, защото в таканата в кръвта песен се предава на внуци и правнуци. Та всеки роден тук
да вписва в биографията си гордостта, че е потомък на смели и силни деди. Пели са песни, продавали са ниви, купували са пушки, възкръсвали са за живот. И ей така, както е било от край време, да утвърждаваме техните традиции с цялата им първична прелест, дошла от вековете, за да ни има в духовната карта на България и в третото хилядолетие. Ален Божур в градина Мария, ноле, любеле. Ален Божур в градина Мария, ноле, любеле. Наведи се от късни го Мария, ноле, любеле. Наведи се от късни го Мария, ноле, любеле. Затъкни го на страната Мария, ноле, любеле. Затъкни го на страната Мария, ноле, любеле. На страната, на дясната Мария, ноле, любеле. На страната, на дясната Мария, ноле, любеле. Па се хвани на хорото Мария, ноле, любеле. Па се хвани на хорото Мария, ноле, любеле. На хорото срещу мене Мария, ноле, любеле. На хорото срещу мене Мария, ноле, любеле. Мари момиченце, маничко, кой ще ти меси питките? Мама ще ми меси питките, аз ще си бера китките. Ей тъй, ей тъй, че пак тъй, ей тъй, ей тъй, че пак тъй. Мари момиченце, маничко, кой ще ти плете плитките? Мама ще ми плете плитките, аз ще си кича китките. Ей тъй, ей тъй, че пак тъй, ей тъй, ей тъй, че пак тъй. Мари момиченце, маничко, кой ще ти тъче платното? Мама ще ми тъче платното, аз ще си тропкам хорото. Ей тъй, ей тъй, че пак тъй, ей тъй, ей тъй, че пак тъй. Ей тъй, ей тъй, че пак тъй. Ей тъй, ей тъй, че пак тъй. Народните песни и обичаи са древни, но и вечно млади. И кой ли може да надмине силата и богатството им? Ябълка или круша? Ябълка! Зад мен! Отваряй, Карло!
Та ти къде е? Той отиде с какачи и батичи на нивата да видят какво става с посевите. От кога не е капал капка дъжд? Хайде ви започвайте да ядете, пък те да носи дойдат по-скоро от нивата. Мамо, мамо, кака си иде? А, наистина, так ми тя ще седне с вас да яде. Защо се бързала тъй? Като се връщахме от нивата, минахме през реката за по-направо. То почти няма вода в тази река. Там се бяха събрали и деца, и жени, и мъже, и баби, и дядовци. И ние се разправяме от тях да чуем какво си говорят. И какво си говорят? Говорят си какво ще правят, като от никъде обаче не се задава. Всичко вехне, съхне. А пък баба Мария, нали е най-старата в селото и тя беше там. И ни разказваше, че преди много, много години е имало такава суша и откакто направи молебен за дъжд, са няколко дни заваляло. Зато и всички от селото викат да се направят пеперуда, да накапне малко дъждец. Добре, добре. А баща ти и брат ти къде отидоха? Те останаха на реката при другите и ще издойдат по-късно. А кога ще се прави тази пеперуда? Още днес. Аз за това бързам да ти кажа, че първо ще бъде от дома и трябва да се подготвим. Ти сядай с децата бързо да хапнете, а аз ще приготвя менчето, кипчата, че като дойдат момите, всичко да е готово за пеперудата. Ох, чакай да взема менчето. Та, къде сте сложили кипчата, че я няма? Ей, я там закачена, чакай, ще ти я донеса. Хайде бързо, че чувам песен. Край Балкана, зелена морава, край Балкана, зелена морава, на морава, зелен папу расте, на морава, зелен папу расте, на папу. Зачето и той е облечено. Добре, че е облечено, но да дойде да я накичим. Хайде, ела да те накичат. Пеперуда лята, през поле се мята, през поле се мята и се Богу моли. Дай ми, Боже, дай ми ситен дребен дъждец, да се роди жито, жито и папури. Да се хранят деца, малките дечица, малките дечица, клети си ръчета. От кога не се е появявал облак над Марък Дик? Дано се този молебен се появи. Дано и това стане. Дано, дано. Летни пеперуди от двор на двор ходят, лети, Боже, лети, да се роди просо, да се роди просо и бяла пшеница, и бяла пшеница и жълти папури. Летни пеперуди от двор на двор ходят, лети, Боже, лети, да се роди просо, да се роди просо и бяла пшеница, и бяла пшеница и жълти папури. Баба Мария да разказа, че като се появи облак над Марък Дик, се няколко дни завалява. Дано сега падне тази мъгла и най-после да завали. Нали, зато и се молим всички. Уууу,
на душата ми олекна вече. Да сте живи и здрави, че дойдохте да направим този молебен. Хайде сега да си тръгваме, че трябва да ходим и по другите къщи. Да си тръгваме, да си тръгваме. Край Балкана, зелена морава, край Балкана. Уникалността на всяко селище се крие в традициите, създадени в миналото. От векове в Априлци се съхраняват занаятите – гранчарство, тюфекчийство, сарачество, бъкарджийство, резбарство, плетачество, такачество и типавичарство. Тези занаяти са се предавали по наследство – от баща на син и от майка на дъщеря. Не е имало учебници, по които да се изучава едно или друго умение, а основното средство за предаване на информация и тайната на занаята е било личното посвещение от майстор към чирак. Обучението е започвало още от ранна детска възраст. Това е нашата възраст. Децата от фолклорните групи, Априлски звънчета и Балкански букет. Ще се разходим из работилниците на майсторите в Априлци. Такачеството е един от най-старите български занаяти. Преди много години всички жени са умели да предат и такът. Сърце и много усилие е трябвало, за да направиш един китеник, халище или черга. Многообразието от различни тъкани е довело до разнообразие в становете и техниките за такане. Ще изпеем песента «Така ладонка престилки», която научихме от женска певческа група за изворен фолклор при читалище по света. Така ладонка престилки, до не мари бяло момиче. Така ладонка престилки, до не мари бяло момиче. Три пъти донка метнала, до не мари бяло. Нашата разходка ще продължи в работилницата на Невяна и Петко Сомлеви, майстори на един от най-старите занаяти, познати на човечеството – гранчарството. Основата на този занаят е глината, от която се изработват глинени съдове. Колоритът от чарки върху керамиката пък се постига с различни способи. Деца, добре дошли! Добре дошли тук на гранчарското колело. Гранчарско колело му казват още от древността. На крак се е ритало, а сега всичко е на механизирано, с електромотори се въртят. И ползваме глина, която е много добре измесена и от специални кариери, да няма варовик в нея, защото варовика е най-големия враг на керамиката. Като се опекат предметите, където има варовик, попадне ли вода, той се руши, става на негасена вар и пука предмета и предметът трябва да се хвърли.
Затова си има специални машини, където се обработва глината. В по-модерните страни ползват филтри, където варовика остава, само глината минава под формата на боза и след това пресата изцежда водата и остава глината. Тук съм решил да ви покажа един по-едър предмет как се прави и един по-малък. Удряме топката на колелото и трябва да я центроваме. Така се казва по-гранчарски. На времето първия майстор в Библията, ние му казваме Свети Спиридон и празника на гранчарите на празника на Свети Спиридон. Той дълго се опитвал да направи от глината предмет, но тя не ставала и не ставала на предмет. И той от отчаяние заплакал и когато паднали сълзите върху глината, тя тръгнала като жива. Ето, затова ползваме вода. Това действие му казваме центроване на глината. И ако има вътре въздух, по този начин го измахваме и като центроваме хубаво, има второто действие – пробиване. Ползваме центробежната сила и пробиваме надолу, правим една кухина в топката, като същевременно ръцете ни трябва винаги да са мокри. Който доби усет, остава точно колкото трябва да е дебелината на дъното. Самото центроване е от голямо значение за източването на предметът. Самата дейност се качва, казва се източване. Тук го правим по-бавно, за да може да видите етапите. Инак, когато човек е за производство, той бърза и предметите стават много бързо. А вече издигането нагоре на предметът се казва изтегляне. С едната ръка отвътре се държи, а с другата отвън и се притискат пръстите и горе-долу се определя каква да бъде дебелината на предмета. Ето, сега почвам да го изтеглям. Изтегляме го до една височина и след това повторяме още няколко пъти, за да добием определена форма. Едно време занаята гранчарството, керамиката е бил на второ място по продължителност на учени. Първи е бил занаята за бижутери, златари, 12 години се е учил човек, а втория занаят за продължителност и керамиката, гранчарството, 7 години. На времето е тази пластинка и казваме цикла. На времето е била от дърво. Бучило се е казвало. К-
Къде сте учили занаята? В Троян има училище, техникум по керамика и приложни изкуства. Там съм учил 2 години, почнах работа, тогава беше 2-годишен курса и вече работях и продължих вечерно още 3 години, 5 години. И някъде след 15 години бях и преподавател по точарство там в самото училище. Ето с тази цикличка оформяме предмета отвън и го правим по-гладък. И същевременно го издигаме. А защо казват, че се краде занаята? Моят дядо беше потомствен гранчар. И аз покрай него се научих да работя и да харесвам. И в училището се доусъвършенствах. И вече от 62-а година работя керамика. Аз съм дядо Ангел. Ей, това, дето го правя, сега е вазичка. Прядете, дечка, предете, хем тънко, хем разсуканко, та да направим дарове, та да оженим какави. За кого, мале, за кого? За гранчар, сине, за гранчар. Искаме, мале, искаме, на пазар, мале, ще ходим, на пазар, мале, ще ходим, и нази скака ще водим. Е, тук и столчето направихме отдолу. Това е една вазичка, обикновена ваза, като изсъхне малко, се обръща, ретушира се и шарачката я поема и почва да я шари. И на байрак, и на троянска шарка. Е, сега тук имаме тилчица, с тилчицата. И отлепяме, казваме, рязане на предмета. Отрязваме го и лекичко го взимаме и го слагаме на страна. Bye.
това, което ни показахте. А дано някой от вас продължи занаята. Скъпи деца, добре дошли в нашата малка семейна работилница. Много се радвам, че днес ще имам удоволствието да ви покажа част от нашия старинен занаят, така наречената битова керамика или художествена керамика, която е един много древен занаят и много малко хора я правят. И днес вие ще опитате от българското и ще ви покажа как се правят нашите декорации на една малка чиника. Сега, аз ще ти помагам, защото е много трудно, но ще се увериш, че после като го направим, ще ти бъде много лесно и много интересно. Да. Хайде сега да започваме. Сега, първо се центрова. Чиниката да бъде на центъра. Сега започваме и нанасяме основата. Сега хващай с двете ръчички тубата. Така. Аз ще ти помагам. Оп, лекичко. Така, сега ще нанесем самата основа на чиниката. Харесва ли ти? Да. Сега ще пускаме да направим троянската капка. Браво на момичето, колко хубави капки направи. Сега с тази сламчица, ето така ще направим. Искаш ли ти самичка? Добре. Айди. Браво, майсторке. Сега с тази сламка ще направим балканския букет. Изтегляме така. Започва. Така, сега ще сложим капчици. Хващате с двете ръчички. Всяка една капка навътре. Браво! Така, сега навън. Тук е така между тези. Виждаш ли? Да. Така, хайде сега. Тези? Да. Така, сега, за да го дозавършим, ще направим по една точица тук. Така. Да му направим мъчички. Мила, да. Ние с тебе току-що направихме две в едно. Това е троянската капка и балканския букет. Това са едни традиционни шарки от 30-те години, където са започнали да ги правят така оригинално в троянския край. Докато преди това са работили с рогове и са наподобявали малко като на байраци. Сега след теб ще работим с Сашко и ще направим един байрак, за да се досъвършенства, да се видят почти всичките шарки, които са оригинални за нашия район. Хайде, Саше, сега ще направим байрака. Нали си юнак и да развяваме байраците? Ще пуснем малко по-дебели лентички. Така наречените чази и при нас. Подглазурни. Сега ще пускаме байрак.
Сега пускаме и стегляме. Пускаме и стегляме. Браво! Браво! Виждаш ли как става като развято знаме? Ето с този юнак направихме и самото знаме. Тези бои са подглазурни. И сега този предмет ще го оставим да изсъхне най-малко един месец, да изсъхне хубаво. После ще го изпечем един път на 8-900 градуса температура, след което ще го извадим от пища, ще го потопим в глазура, която е безоловна, екологично чист продукт. Ще го сложим втори път в пища, да се изпече на 1100 градуса температура и тогава вече ще стане готов този съд. На времето не са имали такива безоловни глазури, а са ляли олово. А оловото е вредно за здравето и затова сега ние работим с много изчистени продукти, които са добри за бита. Така че всичко, което го изработваме тук, е екологично чисто. Хареса ли ти шарката, която направихме? Да. Много или малко? Много. Много. Занаятите в Априлци винаги са будили заслужен интерес и любов на ценителите на богатата култура на предците ни. И днес, когато влезем в работилницата на тези скромни творци и поискаме да видим някой от предметите им, те ще ти го подадат с две ръце, както се подава рожба, и в съзнанието ти неусетно идват думите, изразяващи от стари времена най-искреното признание за умение и естетически усет. Златни ти ръце, майсторе! Какъв е вашия занаят? Пъпокчийство. Чийство от 1998 година започнах изработването на папуци и допълнително изработка на кожени изделия. Кожени изделия, коланчета, калъфи за ножови, раници, първа световна раница руско-турска, паласки, първа световна и турска паласка и сувенири същевременно, пак от кожени, от кожен материал. Това е в общи линии. Какво ще ни покажете сега? Това е заготовката за папук цървалоче. Материалът е говеждо телешки бланк. И вече първоначално това е самата форма на заготовката. И първоначално трябва да бъде назъбен този детайл и после вече, за да може тази лента да минава в назъбването. Предимно всичко, което изработваме от така естествен материал и повечето преобладава ръчната изработка машини, много малко. Много малко имам машинна обработка. С този инструмент си очертавам там, където ще бъде назъбването на самия детайл. По този начин става отбелязването тук, където ще бъде първоначалното назъбване. И по този начин тук по цялата периферия
вече става получаването на тези. Ето това е в общи линии на заливането. Как се случи при вас? Вие наследихте или откраднахте занаята? От двете по-малко. Баща ми е сарач по традиция. Синът ми после наследи неговия занаят за конските амуниции, а пък аз този занаят го получих от Габрово. От майстор Папукчия, който е работил на етера, и оттам станаха нещата, така че той ми помогна много в началото, за да мога да се набавя необходимите инструменти. И от 1998 година до днеска изработвам предимно папуци за танцови състави и за хора, които обичат нашите традиции, така да се имат за спомен от тези папуци, които предимно ги използват с националните костюми. Това е в общи линии. За колко време става един папук? Понеже е ръчна изработката, за един ден един чифт горе-долу се постигат, като тук имаме съхнени. Тази заготовка вече, след като бъде зашита, ето по този начин тук, зашита, после самата кожа се мокри и се надява на калъп, за да добие тая форма. И тук също това е малко по-бавен процес, подлепването с гума, за да могат танцорите да по-продължително време да носят стрелоките. Как трябва да се пазят? Предимно не трябва много да се мокрят, понеже при намокрането на самата кожа тя почва да се разтяга и при самото съхнене после пък не трябва да бъде на много силна температура, понеже кожата пък се свива и ако няма кълъпче, трябва по самия крак после да, така да получава формата, първоначалната си форма. Благодаря много. И аз благодаря. Набирам си за спомен китка здравец, отпивам от чешмата глътка жажда. Разбирам, че кръвта вода не става и песен в сърцето ми се ражда. Казват, че полето ражда жито, Балканът песен. Не бой се, радоратке от кърджалици, не бой се, радоратке от кърджалици, баща ти има радо къщи високи, къщите дава радо тебе, не дава. Не бой се, радоратке от кърджалици, не бой се, радоратке от кърджалици, баща ти има радо брези, би воли, дава радо тебе, не дава. Не бой се, радоратке от кърджалици, не бой се, радоратке от кърджалици, баща ти има радо ниви широки, нивите дава радо тебе, не дава. Не бой се, радоратке от кърджалици, не бой се, радоратке от кърджалици, баща ти има радо много
птици, дава радо тебе не дава. Дошли от вековете, неподвластни на забравата, предавани от баба на внучка, като клетвена изповед на поколенията. Обичаите, занаятите и песните са едно от безценните богатства на земята ни. И два живота да имахме, не биха ни стигнали да пресъздадем многовековните традиции на балканчиите в Априлци. Ние сме потомците на балканчиите!